Здравейте, уважаеми зрители, с рубриката на Европа Директно и няколкото десетки минути, които посвещаваме всяка седмица на актуалните събития в Европейския съюз и неща, които са свързани с работата на отделните европейски институции, имат влияние върху живота ни като граждани на тази общност. Материалите, които сме подготвили днес, са свързани с работата на едни от най-разпознаваемите лица, а именно европейските депутати. Или, както трябва да бъдат правилно наричани, членовете на Европейския парламент. Тяхната работа е изключително разнообразна. Някои от тях са тесни специалисти в областите, в които работят, но често те трябва да се справят и с задачи, които излизат извън техните компетенции. Във втората част на днешното предаване ще разберем как се справят с това предизвикателство. Както знаете, депутатите се избират от всяка една страна членка. Те са разпределени по квотен принцип, съгласно броя на населението на всяка една държава членка. И самите европейски избори протичат в рамките на една седмица в целия Европейски съюз. Защо е важно да гласуваме за европейски депутати? Това са хората, които защитават интересите на гражданите. Ако Европейската комисия спазва и съблюдава за изпълнението на договорите за Европейския съюз и това как се справят отделните държави членки в постигане на заложените цели и това, което те са дали съгласие да вършат в рамките на Европейския съюз, то Европейския съвет представлява самите държави членки, т.е. правителствата, там членуват министър-председатели, канцлери и така нататък, държавни глави, или по-скоро глави на правителства, заедно със своите ресорни министри, то европейските депутати са единствените, чиято основна задача е да спазват и да търсят по-скоро правата на гражданите и да ги защитават. Затова те най-общо са лицето на европейските граждани, така че тяхната роля е изключително важна. В част от работата си европейските депутати се разблъскват с различни неща. Общо взето голяма част от проблемите, които трябва да решават, са споделени между отделните институции, но винаги имат отражение върху ежедневния живот, върху различни правила, върху различни стандарти, които трябва да се спазват от всички държави членки, от всички търговци, които оперират в Европейския съюз и така нататък. Една част от работата на европейските депутати и на Европейския парламент като цяло е не само да поставя изисквания, а също така и да следи за тяхното спазване. Такъв е случая, и който ще видим след малко. Той е свързан, връщам ви малко назад в времето, не толкова назад, с скандала на компанията Volkswagen за вредните емисии на газове. Всъщност, с големия скандал, който избухна тогава, беше строго осъден от всички европейски институции, тъй като Европейския съюз, наравно с всички свои институции и държавите членки, опитва да играе водеща роля в опазване на околната среда и стремеж към стандарти, които да подчертаят ангажираността на страните за опазване на околната среда. И случая с автомобилната индустрия тогава възобнови с нова сила дебатите по въпроса и до някъде поставя под съмнение тези усилия. Няколко месеца по-късно Европейския парламент вече реално стартира работа, специална комисия, която се занимава с тези въпроси. Съответно, тя има няколко заключения и дава основа за бъдещо развитие на конкретни мерки
които ще бъдат спазвани в бъдеще и чието ефект ще се отрази занапред както на индустрията, така и за гражданите. Малко повече в следващия видеоматериал. How much did the EU and member states turn a blind eye to the defeat devices VW used to cheat diesel emission readings? How much did they fail to review test cycles and link them to real conditions? Key questions for a new parliamentary committee of inquiry into emissions measurements in the automotive sector. Its one-year mandate has officially begun under the chairmanship of Belgian MEP Kathleen van Bremt. Let's go to our first question, and this is it. There have been major consumer concerns about car manufacturers manipulating both emissions and fuel consumption tests long before the Volkswagen scandal emerged. In regard to the use of defeat devices, what can we expect from the inquiry in terms of investigating why the European Commission and member states didn't act in advance of US authorities? And based on those findings, what sort of action can we expect from the committee to make sure that consumers are protected in the future? A lot of European consumers, they feel cheated, not just because of the Volkswagen scandal, but also of the fact that there is on the one hand the emissions and what is allowed for the emissions of Euro 5, Euro 6, which we voted on in 2007, that's almost 10 years ago. And the mere fact that it's only on paper, that in real driving situation, and that's what it's all about. It's not about testing in a laboratory. In real driving situation, there's 20%, 30%, even much higher pollutions from these cars. How the laboratory testing is conducted. It has nothing to do with the real driving situation. But of course we didn't know that it was so bad, and we didn't know that there was fraud taking place. Well, at least I didn't know, and that means the Parliament didn't know. So that needs to be addressed in a proper way. I don't like to do politics based on indications and rumors and this and that. What we need is real data, real evidence, and then we can adjust our policy to that. Okay, let's go to our second question, which is from the industry. The new regulation on emission testing and on lower emission are a great step forward. What we are wondering is how can this new regulation help our automotive industry to maintain its current position as world leading? So that's what we are wondering. This is not an inquiry committee against our automotive industry. Yeah? It's a very important industry. There's a lot of people working there, and we want them to be leading. My firm belief is that good, ambitious legislation on emissions, CO2, NOx, others, very ambitious legislation is not against the industry, but is just pushing them in the right direction, and is also a driver of innovation. What we want as members of the Parliament, but representing the citizens, is to have the clean cars of the future. How much does it go back to key strategic decisions to put a big emphasis on the production of diesel cars, because 15-20 years ago it was thought that these cars are less harmful? Yes, it was based on the whole idea that diesel is better for the environment. We now know that it's a more complex situation. It has to, on the one hand, it has to do with CO2 emissions, and on the other hand, it has to do with emissions that is very much related to air pollution, mainly in our cities. And both of them are very important. Do not ask us to choose which is more important, the climate issues or the clean air issues. What we need is to make sure the legislation that is now in place and the legislation that will be in the future in place related to CO2 and to all these emissions related to clean air, that they are implemented and reinforced. Okay, let's go to our final question.
you have a unique opportunity to discover why European regulators failed to detect defeat devices and to expose continuous collusion between the national authorities, testing services and car makers in Europe that allows car makers to emit high diesel NOx and CO2 emissions. The question is why European regulators failed to adequately test cars on our roads and why there is continuous unnecessary secrecy when it comes to testing compared to the US. Well, every question she asked will be addressed in the inquiry committee. We will be looking not only to the implementation at the European level, and in that sense look what the Commission has done and hasn't done, but also, of course, the Member States and the national authorities. But can you envisage at all a point at which there is a pan-European testing agency? If you talk about a level playing field, why should it be even possible that you as a car manufacturer can go shopping where you would like to have your approval? That doesn't make any sense, does it? I'm completely convinced that's the way to go, and I'm completely convinced that we will get there. Thank you very much indeed. Appreciate that. Видяхте в този материал, че всеки един депутат е подчертан специалист в конкретна област и телевизията на Европейския парламент най-често търси тези лица, когато трябва да дадат повече яснота на европейските граждани по конкретни теми. Но европейските депутати членуват в няколко различни комисии. Въпреки че те са подбрани по такъв начин, че да отговарят поне частично на техния профил, на областта, в която те са специалисти, все пак те се сблъскват с изключително нови неща, които изискват предварителна подготовка, които изискват допълнителна работа. Тя често е свързана с преглеждането на огромно количество информация, работни документи и така нататък, което рядко може да си представим, че е по силите на един единствен човек. Когато сложим към всичко това и допълнителните ангажименти, които имат представителите в Европейския парламент, и те са свързани не само с пленарните заседания, а с работата на въпросните комисии, в които членуват, заседанията на отделните парламентарни групи и задължителната им работа и срещи в страните, от които те идват. Това остава изключително малко време за подготовка и влизане в детайли, за да могат да бъдат европейските депутати достатъчно адекватни, когато се изказват по конкретни въпроси и всъщност предлагат вземането на конкретни решения. Тази работа обаче се върши от едни по-големи екипи. Всеки един европейски депутат работи с няколко сътрудника. Всеки от тях тесен специалист вече в областта, в която трябва самия представител да даде своето мнение, за да бъде улеснена максимално работата на европейските депутати. Тези асистенти, така наречени, много често физически са в Брюксел, пътуват заедно с съответния депутат до Страсбург, когато заседанията са там, и непрекъснато съветват и извършват всъщност черната работа, грубо казано. Те също така са много ценни съветници и опора на съответните депутати, които са ги избрали. Често профилът на тези асистенти е свързан с значителна работа и образование, което е насочено към европейските проблеми. Така или иначе, голяма част от тези лица са минали предварително стаж в Европейския парламент, т.е. те са наясно с самите процедури, които се извършват, и наистина влизат в полза на европейските депутати, а не се учат заедно с тях.
В следващия материал ще може да видите малко повече за тяхната работа и динамиката на техния ден и седмица и някои изключително интересни детайли от кухнята на Европейския парламент, които да ни покажат, че всъщност предварителната подготовка на пленарните заседания, това, което успее да излезе в новинарския поток, е всъщност една съвсем малка част от това, което се случва наистина. If you have a problem, if no one else can help, and if you can find them, maybe you can hire the A-Team. Hi. Hi, guys. Hello. How are you, Camila? Fine, you? Had a great day? Yes, I'm a bit tired, but I'm ready to go now. And Okay, I'm still staying for half an hour, but I'm leaving soon. Half an hour, not more. Maximum. Take care. Ciao. Bye. They walk the halls of Parliament in their hundreds. But just what does it take to be an official, accredited assistant to one of the 751 MEPs at the European Parliament? I enjoyed this. It's a day-to-day learning process. Without a good staff, you are always out of the game. Consequently, you need a team, and if a team, then it must be a good team. We can start with some chocolate for breakfast. Chocolate and so on, and then 7 years ago. I was 25 years old. Yes. I was studying for doing other things in Italy to become a judge. But then I have this opportunity to come here, so I'm very happy after 7 years to say that was the right choice for me. It's not quite the crack of dawn, but a day for the assistants is early doors to prepare for the day ahead. But first things first. We're gonna have an office meeting, but at first we can have a coffee if we wish so. Wow. Coffee. Okay. Best news of the day. Oh, we have like 4 minutes, 3 minutes. With the 3 minutes up, meetings continue in the corridors. Yorgi is a 30-something Hungarian assistant who was poached by his MEP and brought to Brussels after he stood as a candidate himself in the 2014 EU elections. He deals with the environment and agricultural policy. As a socialist, meet also two members of the European People's Party across various parliamentary committees. Carmela subs for her deputy, the chair of the Environment Committee, who is unable to attend. All the colleagues knows well Carmen because she is very active. She is strong when she has to be strong, flexible when she has to be flexible. Standing in for the boss, the job of the assistant needs a jack of all trades. Someone who works fast, writes speeches, researches, organises meetings, and the list goes on. Italian is my mother tongue, and then English and French. English, German, I'm studying French, and of course I'm speaking Hungarian. Work under stress. So you have to have a bit of multitasking skill. You have to be able to work in a team. Carmela is one of the two accredited assistants based in Brussels for her MEP. In Yorgi's office there are 3, so just how many assistants is too much? MEPs can staff their offices at their discretion as long as it falls within parliamentary rules. But I know some MEPs who have only one assistant here. At least 50 or 60% added value for an MEP if he has or she has a good group behind him. But back to the meetings. For Yorgi, it's a quick coffee to discuss environmental issues. Outside the parliament, it's a working lunch for Carmela. For both assistants, a working lunch is part of a typical day. In theory, the working hours is starting from 9 until last till 6 o'clock. But in practice, we are always available. When the MEP is here, it's rushing all day. Basically, maybe we don't have lunch and then you finish at 10. When the MEP is not here, then you have more time, but then you maybe work more. So do you think you have what it takes to join the A-Team? Applications can be made directly to MEPs. Check their websites for further details. Надявам се, че в този материал сте видяли поне малка част от това, което трябва да притежава един асистент на европейски депутат. На по-младите това може да вдъхне желание и надежда да се развиват и да търсят кариера в европейските институции. Това така или иначе е значителна стъпка към личностното и професионално развитие на всеки един от хората, които видяхме в това видео.
С това се разделяме за тази седмица. Успешен ден и до нови срещи!